Още за бедствията, невиждано ледено бедствие, всъщност имаме стоварено върху няколко пловдивски села. Най-пострадали се оказват Белозем и Ръжево Конаре. На един от земеделските производители са унищожени 60 декара с парници. Над 2600 декара с земеделска продукция е 100% унищожена. Причините за бедствието станаха ясни. Не е стреляно с противоградни ракети, въпреки че такава техническа възможност има и осигурена. Имало е забрана да се изстрелват. А последствията и причините да не се вземат мерки. Сега ще разберем от прякото включване на Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте, намираме се в Ръжево Конаре, в един от масивите с земеделска продукция, който е на 100% унищожен. Картината показва сама за себе си, това е мъката, това е болката, това е бедствието за хората, които, освен че остават без препитание, са с огромни финансови щети, с огромни загуби за всичко това, което се е случило тук, покрай мен, виждате и много хора, които са излезли на протест, които не знаят буквално какво да правят от тук насетне, след като цяла година са се подготвили и се стига до този момент. След това бедствие, след отказа да се стреля към клетката с града, те буквално губят препитанието. Сега, първо към кмета на Ръжево Конаре. Вие виждали ли сте такова бедствие? Накратко опишете това, което се стовари най-тежко тук при вас. За своите 63 години за първи път видях наживо ледени зърна с размери по-големи от орих, които буквално унищожаваха всичко, каквото се мини по пътя. Това, което съм виждал по репортажите, не го смятах за истина, но го има. Има го и го видях на това поле, в това село. За 40 минути изживяхме ужаса, който хората не могат да си опишат цял живот. Николай, вие трудно намирате думи за всичко това, което се случва. А то какво е? Хора без работа, финансови, огромни щети, може ли да ги понесете? Какво правите от тук насетне с тази на 100% унищожена продукция? Добро утро първо на всички българи. Еми, какво да правим? Трудно ще е много. Най-важното е, че се трябват още хиляди левови, за да се изчисти това нещо от нивите. Те няма откъде да дойдат. Ние вече няма как да вземем от тук една стотинка. Другото, което е, трябва тези хора ли, този човек ли е, да понесе отговорност и да каже защо ни се стреляха тези ракети в най-земеделския район в България. Тук, което се храни половината държава точно, тук в Пловдивско. И са поломени, нали, всички села. Не може само да кажат, нали, и да го уволнат. Мен това и тези хора не ги устройва. Щото утре ще дойде някой друг и той ще направи същото. За мен трябва да има по-тежко наказание. Да не споменавам какво. Ръководителят на Центърът за противоградна защита, каква беше причината да не употребите ракетите, за да разбиете клетката с града тук на Ръжево Конаре? Значи, тази клетка не е обработена поради забрана за стрелба. Забраната дойде към 19 часа и 18 минути до 20 часа и 16 минути. Какво предполагате, че може да е имало в небето и да бъде тази забрана? Ние от 2 часа сме затворили, от 2 часа стреляме. За да стреляме, първо искаме разрешение за стрелба. То ни се дава до 30 минути, след което ние зареждаме и почваме да стреляме. От 2 часа до 19 часа нямаше забрана. Някаква важна причина сигурно, няма кой да позволи. Към този момент има ли обяснение каква е причината? Не, официално? Не. Значи забрани до сега имаме често. Сигурно има нещо във въздуха, което няма как да стреляме. Сега и последно към вас. Как, Галина, как ще погледнете хората, как ще им кажете, че от тук насетне няма да имат средства за препитание? Въобще от тук насетне какво следва с вас? Ами това е много болна тема, защото ние всичките производители имаме наистина по доста хора, които работят за нас. Ето част от хората дойдоха и ни подкрепиха, защото наистина това е не само нашия труд, това е и тяхния труд. Тук се работи на полето от май месец, къртовски труд. Говорим за труд, който е, той няма цена, защото той е денонощен, 24/7 в седмицата, той е нон-стоп. Това е труд, който всеки дава част от него, и колегата, и аз. И хората, дали е 40 градуса, дали е минус 3 градуса, дали е... Тук се работи постоянно. Хората остават без работа,
Ние също. Ние оставаме без доходи, без работа. Ние оставаме на улицата. Ние в момента сме оставени на улицата и точно обяснение ние нямаме. Защо, как се случи и така нататък. Хората наистина са в шок от това, което предстои. Това, което пък ние знаем, че очакваме и земеделският министър да пристигне днес тук, а хората са готови и на протест, включително и на затваряне на главен път, докато някой им обърне внимание, докато някой каже каква е причината да не се бият противоградните облаци. Отново обаче сега към Центъра за борба с градушките. Откъде дойде забраната да не се обработва тази клетка на тръжево конаре? Значи, откъдето искаме разрешение, оттам дойде и забраната. По-конкретно, нека може. Център, от командния център за наблюдение на въздушното пространство. Това е, военно поделение, не мога да ви кажа, не знам, някъде край София. Кой знае? Ми сигурно... В този момент поискали сте някакво обяснение? Нали сте на военно учение или имало преминаваш самолет? Пътически знае, военно... Наша работа, нашата работа е да изпълним веднага забраната максимално бързо, защото сигурно има важна причина. От тук нататък... Това е причината, сега не е обявена официално, но пък съвсем официално щети за хиляди, за милиони левове, буквално на земеделските производители тук в Пловдивско. Да, и виждам, че тия, които изпълняват нарежданията, не са сигурни точно от кого им е дадено. От някакъв център край София, това беше обяснено. И не знам как се получават точно и тези заповеди. Възможно ли аз да се обадя по телефона и да кажа, че съм от Центъра за борба с НЛО и да предизвикам същите последици на други райони? Доколко тази комуникация стъпва на някаква здрава основа, ето ги щетите. След малко...